Здравейте всички щях да кажа вибоксери. Здравейте всички от YouTube. Аз съм генетик. Това ще го пропусна този път, няма да казвам. Днес си направих един мап. Аз си го направих, jump map. И се надявам да го мина. Не е толкова труден, но... Да. Да, но ето, открих нещо. Мислих да не го ползвам, но ще се наложи. Да. Така. О, да, минах го. Що с Бога, преди скачаше... Фак. То се е видяло, че няма да го мина този мап без грешка. За малко ще паузирам, защото ми звънят. Да, продължавам се, извинявам се за паузата. Продължавам се. Какво говоря, бе, човек? Продължаваме, извинявам се за паузата. Аз ще оставя линк към мапа, ако искате да си го изтеглите. Ще се радвам много, ако и вие го играете. Давам сега откъде го мина това. Ето това най-накрая го минах. И сега ще опитам да мина. И това, да, минах го. И сега вече сме почти накрая. Както казах, мапа не е много труден, но... Да. И ето го края, the end. Еми... Това беше всичко от мен. Знаете кой бях. Няма да го казвам, защото поради причината, че едни приятели се базикаха с мен. Че... като си казвам, нали, като се представям, било много смешно и така нататък. И аз нямам какво да покажа повече и ще свършим с този епизод, ще оставя линк в описанието, откъде си, ако искате случайно къде си изтеглите този мап и така. Да, довиждане. Не, чайте, искам да ви покажа още нещо. Гледайте сега. Опа, Gangnam Style! Оп! Опа, Gangnam Style! Оп! Да. Надявам се да ви хареса какъв път и да. Сега наистина свършвам.